Емил бе палавник голям, в цяла Швеция познат. Пакости без край вършеше това момче. Българската национална телевизия представя серийния филм Емил от Льонеберия. Страдаха от него татко, мама, Ида и добрата Лина, и учителката му дори. По повестите на Астрид Линдгрен. Сценарий Астрид Линдгрен и Уле Хелбум. Музика Георг Ридл. Оператор Ролф Линдстрем. Режисьор Уле Хелбум. Днес, когато Емил спечели нов приятел. Посред нощ Емил трябваше да посети Трисевата барака, ножника на Катхуд, който се намираше зад кочината. Това беше щастлива случайност, защото по този начин разбрах какво нещастие се случваше в кочината. Горкото малко прасенце. Татко, татко, събуди се бързо, татко, татко. Какво има пак? В кочината е станало нещо страшно. Какво нещастие? Свинята, която таткото на Емил купи на търга в Бахорва, беше бременна. Тъкмо в тази нощ тя се опраси и веднага удуши 10 от прасенцата. Ако не се беше появил Емил, тя щеше да убие 11-то прасенце. Ето млякото. Горкото мъниче. Каква жестока майка имаш. За нищо не стават тия животни от Бахорва. Някакво проклятие тегне над тях. Може ли прасенцето да е мое? Не ми пречи, че е прокълнато. Вечно искаш това и онова. Познавам те. Нещастията не свършваха. След няколко дни свинята се разболя и умря. И свинята умря. Ужасно. Трябваше да си остана вкъщи и да не ходя на търга в Бахорва. Какво ми остана? Едно малко дръгливо прасенце. Сигурно и то скоро ще умре. Как е мъничето? Много е проклето. Не иска да яде. Виж ти, защо се е ядосало толкова? То не е виновно. Над него тегне проклятие, каза татко. Ясно ми е. И прасенцето скоро ще умре. Няма да умре, ще го задържа и ще се грижа да стане голямо и силно. Любопитен съм да видя как ще стане. Сигурен съм, че няма да умре. Ще видиш. Времето минаваше, а мъничето с всеки изминал ден растеше и укрепваше. Няма да е зле да падне малко дъжд. Но първо да почака да приберем и сеното в хамбара. Ах, този не храни майко. Откъде долетя топката? Отвън, откъде е другаде. И знам кой я е метнал. Емил. Не дей много да знаеш. Не го направихме нарочно, татко. Топката сама изхвърча. Нямаше как да я задържа. Миле, татко, може ли да ни върнеш топката? От мен да мине. Но да внимаваш да не долети пак през прозореца. Разбира се, татко.
аз да ставам и да донеса вар. Днес ли трябва да е? Да. Къде ми е столът? Не го направих нарочно, честна дума. Дано да е така. Удари ли се? Щупих си гръбнак. Все този Емил. Той е добро момче. Лъквай. Не е виновен. Всички можем да направим глупости. И ти, Лина. Да, но не по цял ден. Емил и Ида имаха работа. Трябваше да занесат на другите, които работеха на нивата, кафе и закуски. Задачата им не беше трудна и разходката беше приятна. Какви ли не неща можеха да открият по път. Какви гадни мравки, виж. Да, да тръгваме. Nun kommt endlich wieder der Sommer, die Sonne am Himmel scheint heiß. Die Blumen blühen bunt auf der Wiese, im Winter da war alles weiß. Ich glaube, der Sommer ist Maler, er streicht jedes Jahr alles an. Hellgrün, rosenrot, veilchenlila und kornblumenblau wird es dann. Jetzt plätschert das Wasser so fröhlich, es war stumm und starr bis zum Mai. Ich glaube, es freut sich das Wasser, das Eis, Schnee und Winter vorbei. Ich glaube, der Sommer kann zaubern, die Welt hat ein neues Gesicht. Denn wo waren die Schmetterlinge und blaue Vergissmeinnicht nicht. Im Winter gibt's auch Spaß und Freude, nur Erdbeeren gibt's leider nicht mehr. Doch Erdbeeren schmecken so herrlich, drum lieb ich den Sommer so sehr. Ich glaube, der Sommer ist Maler und Zuckerbäcker dabei. Woher kommen sonst alle Beeren, so rot und so süß jeden Mai? Ако не стъпваш на камъните, а на земята изгаряш, нали? И ти. Аз не стъпвам на земята. Ти първи изгоря. Емиле? Емиле? Виж. Какво намери? Не се бой, не е опасна. Съвсем кротка е. Какво ще правиш с жабата? Нищо няма да правя с нея. Ще я поразходя малко. Сигурно иска да види и други места и да се разнообрази. Защо пъхна горката жабка в кошницата? Че къде другаде да я пъхна? В джобовете не може. Те имат дупки. После ще я пуснем пак в блатцето. Sing doch nur tralala, sing doch nur tralala, das war das Blümelein, vergiss man nicht. Носим кафето. Най-после. Реших, че няма да дойдете. Закъсняхте с половин час. Кафето дойде също и закуските. Да. Глътка кафе ще ни дойде добре. О, да. Много ожаднях. Горещо е. Имаше жаба. Подземните духове пак ще се разсърдят. Проклето хлапе. Защо си пъхнал жаба в кошницата? Какво търси там? Исках да я пъхна в джоба си, но той има дупка.
Остави жабите да си стоят в гьола. Иначе пак ще дялкаш дървено, човече. Благодаря. Благодаря. Ех, че е хубаво да си починеш. Почивката на полето е нещо прекрасно. Нищо чудно, че Лина се наслаждава. И другите се бяха разположили удобно, почиваха си от тежката работа, сърбаха кафето си и хапваха закуските, които майката на Емил им беше пратила. Ще ми я пазиш ли? Таткото на Емил все още беше мъничко ядосан заради жабата. Непрекъснато прави нови порази. Ти, май, нямаш капка мозък. Не бива да дразниш подземните духове. Ако не прави порази, измисля други глупости. Емиле! Маниче, ела насам. През това лято Емил не беше сам в дърводелската барака, защото където беше Емил, там беше и маничето. Насам. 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 Ето, Лукас, това е за теб. Ела, маниче. Маниче. Виж какво имам за теб. Ето. Седни. Седни. Маниче, седни. Седни. Вече нямам нищо за теб. Тичай, маниче, тичай! Сега ще научим много нещо. Толкова те слуша, сигурно мисли, че си майка му. Не бива да мислите, че Емил бе престанал да прави поразии. Тогава той не би бил Емил. Докато маничето спеше следобеден сън, той пак се прояви. Ти си в лодка в бурния океан. Много ми харесва тази игра. Но лодката е пробита и се пълни с вода, Ида. Вече потъва. Седни, седни. Последно време Емил не дялкаше човечета. Вместо това учеше маничето на разни номера. Никой в Льонеберя не би предположил, че едно обикновено смоланско прасе може да научи толкова неща. Седни. Седни. Седни, де. Седни. Браво, браво. Седни, седни. Браво. Седни. Браво. Така. Браво. Много хубаво. Ти си добро прасенце. Тичай, маниче, хвани, Ида. Хвани ме, прасенце. Хвани ме. Какви са пак тези глупости? Престанете да подскачате с горкото прасе. Но маничето много се радва. Радвало се било. На прасетата не им трябва да се радват. От тях се прави коледната шунка. Ако само тича, ще остане клющаво като хрътка. И шунката няма да е хубава. Коледна шунка. Емил изобщо не беше съгласен с това. Скачай си на воля, маниче. Най-добре да си клющаво като хрътка. Така е най-добре за нас двамата. Татко не е толкова лош, на какъвто се прави. Хоп! Скочи, маниче, хоп! Скачай! Браво! Хоп, маниче! Браво на теб! Хайде пак!
Лудо момче. Виж колко бързо тичам. Скачай, маниче. След мен по-бързо. Хайде. Това момче съвсем е откачило. Ето ти награда. Вземи си я. Първо това. Чакай малко. Внимавай, де! Тичай, маниче, тичай! Маничето се чувстваше разкошно. Не беше подозирало колко прекрасен може да бъде прасешкият живот, ако попаднеш при момченце, което има добри намерения. Бързо, ела насам, насам! Емил седна, погледна прасенцето си и се замисли колко много го обичаше и кого всъщност още обичаше. На първо място Алфред, после Лукас и после Ида. И веднага след нея маничето. Олеле, забравих мама. Мама, разбира се, е на първо място. После Алфред и Лукас и Ида. И естествено маничето. Освен това имам и татко и Лина. Да. Татко някои дни го обичам, но някои дни не. За Лина е просто. Аз не я обичам и тя не обича мен. Въобще се чудя защо Лина е при нас. Олеле, не исках да се щупи. Това е безобразие, Емиле. Заминавай в бараката. А напоследък беше мил. Махай ми се от очите. Какъв некачествен порцелан. Маниченце, на гости ли си ни дошло? Цяло чудо е, че оцеля. Изглежда здраво и жизнено. Браво, Емиле. Това го дължи на теб. На 2 пъти му спаси живота. А колко пъти трябва да му спасявам живота, за да стане мой? Млъкни и не питай татко си все за това. Ти вече получи рола и куцата лота от търга в Бакхорва. Остави на татко си поне маничето. Само това ни липсваше. Госпожа Петрел се носи насам. Добър ден. На какво дължим честа? Тръгнала съм към свещеника, но реших да се отбия в Катхулт. Здравей, Антоне. Добър ден. Алма предложи нещо? Не, благодаря. Не мога да остана. Но можем да ви дадем череши. Имаме толкова много. Антоне, напълни една турбичка. Ей сега. Какво правите с черешите, щом имате толкова много? Ами, сварих мармалад, направих сок, други изсуших. Целият килер е пълен.
Аха, тогава би могла да приготвиш черешово вино, според мен. Невъзможно, Антон не би го позволил. Той е заклет въздържател, не търпи алкохол у дома. Никога ли не пиете алкохол? Не. Освен ако е поканен някъде, тогава пие една бира. Когато някой черпи, е неудобно да откаже. Да, щом е безплатно, нали? Въпреки това, би могла да приготвиш вино. Може да си остане между нас. Не е нужно той да разбира. Нали? Изключено. Не мога зад гърба му с кришом да правя вино. Ще го питам дали има нещо против. Иска черешово вино и дума да не става. Много са. Толкова и стигат. Каза ли колко ще плати за виното? Или може би пък иска да й го подарим? Ще се видим, когато е готово. Внимавай да не те заболи стомахът. Прасенцето се държи като куче. Искате ли малко ягоди? Не, благодаря. Не проумявам как успя. Не беше трудно. С малко хитрост, някой друг сухар или картоф, човек може да научи едно прасенце на всякакви номера. Седни, седни, седни. Браво на теб. Седни, седни, седни. Браво, много добре. Луда работа. Дай лапичка. Браво. Нашето маниче е толкова сладко. Да, но не е естествено за едно прасе да прави такива неща. Дай пак лапичка. Маничето е много умно. И скок. И скок. Браво, маниче. Прасенце като теб няма в цяла Льонеберия. Нито пък момченце като теб. Така си е. Гледахте епизод от серийния филм Емил от Льонеберия, подготвен за излъчване от екип на главна редакция Кино. Преводач Венета Янкова, редактор Мая Делева, тон режисьор Елена Симеонова, режисьор на дублажа Лилия Константинова и артистите Йорданка Илова, Ася Братанова, Вера Методиева, Радослав Рачев, Иван Танев.